Албена, неговата съпруга. Всички. И аз ще седна малко. Здравейте на всички. Мога да се радвам, че съм тук и мога да ви познате физиономия. Аз искам само да ви прочета няколко стиха и след това ще ви кажа какво е в моето сърце. Това се намира в първо послание на Йоан, 2 глава. От 12 стих ще четеме. И там пише ви дечица, защото ви се простиха греховете заради Неговото име. Пише ви бащи, защото познавате този, който отначало. Пише ви младежи, защото победихте лукави. Писах ви дечица, защото познавате Отец. Писах ви бащи, защото познавате този, който отначало. Писах ви младежи, защото силни в Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Слушайте, приятели, не е важно къде си и какво правиш. Важното е това, което Бог има за тебе. И аз искам да ви кажа нещо. Може да живееш на земята и може да си приел Исус Христос. Можеш и да ходиш на църква. Може и да правиш каквото искаш. Може и да си в църква и да си правиш същите неща, които правят и хората отвън. Но искам да ти кажа, че ако ти се посветиш на Бога и искаш да търсиш Неговото присъствие, Бог ще ти се открие. Ти може да четеш и да се молиш и каквото и да правиш. Ако ти наистина не потърсиш Господа с цяло сърце и с цяла душа, няма как да станат нещата. Искам само да ви кажа, че тук се пише за деца, за бащи, за младежи. И знаете ли, искам да ви кажа само 3 неща, които вярвам, че Бог ще направи. Първо тук се пише бащи, първо се пише деца. Това е прообраз на чистотата и светостта на Господа, която Господ иска от нас. Не всички тези неща, света предлага куп различни неща, но Бог иска от тебе ти да влезеш в Неговото присъствие. Знам, че има борба между плътта и духа, но ти може да вземеш за решение да следваш Господа и Неговите принципи. Борбата е голяма, искам да ви кажа, не е малка, защото когато бях и аз на 15 или 16, знам какво е. И знам какво е да преминеш през всички тези неща, но вярвам, че това, което Бог има за упорите му голямо. Искам да ви кажа, че ние сме хората, които могат да променим нещата в града ни, там където живеем, в домовете си, във всичко, което правим. Защото Бог е сложил помазание, сложил е дарове, които искат да се развиваме и да служим с тях. Не просто да си ги крием за себе си, но Бог иска да се развиваме и да отидем на по-голямо място на взаимоотношение с Него. Знам, че е хубаво в света, защото света предлага и алкохол, и цигари, и всички тези неща, но искам да ви кажа, и аз преживях тези неща. Аз пуших, и аз пиех, и аз правих всички тези неща, но когато се прибирах вкъщи, в мен имаше една голяма празнота. Тази празнота никой нищо не можеше да запълва. Докато не дойде Исус Христос в живота ми и запълни тази празнота с Неговата любов. И може да живееш на земята, може да си се покаял, но докато стигнеш небето, може и да живееш твоя живот като в ада. Може и да живееш като в ада. Без Исус Христос, всички тези разрушителни неща, които предлага дявола, може да живееш като в
в ада, защото света предлага всички тези неща, като алкохол, дори и секс, дори неща, които прилъгват човешкото съзнание, за да могат да излезат извън моралните неща, които Бог и принципи, които Библията казва, за да могат да се решават, за да могат да завладеят душите на хората и за да могат те да бъдат откъснати от Божието присъствие. Бог иска да бъдем с Него и да тичаме с Неговото присъствие. Бог иска да се реализираш, да имаш планове, да имаш съдба за Него, защото на Бог му пука какво става с твоя живот. Дори да не го осъзнаваш, Бог се грижи за тебе. Бог гледа върху тебе, Той иска да отидеш при Него. И нещата, които исках да ви кажа, това е чистотата, светостта на Господа, която иска Той да бъде с нас. След като се покаяваме и се спасяваме, това е първото нещо, което ни отиваме, защото когато ние се покаяваме, Божията кръв ни умива и отиваме към святост. Следващото нещо, което Бог иска, това, което Бог ни показва в това послание, че бащата е преобраз на мъдростта на Господа, която ние всички се стремиме да отидеме, което когато ние познаваме Божието Слово, Бог ни казва, аз ти давам моята мъдрост, защото никой ум не е познал Духът на Господа, за да може да го изпитва или да бъде по-умен от Него. Ние след като сме приели Святия Дух, тогава ние тичаме с Неговата мъдрост и ние имаме Божията мъдрост излята вътре в нас. След това пише младежи, победихте Лукави, защото Божието Слово живее в вас. Не света, не това, което предлага света, но когато Божието Слово живее в нас, ние тогава побеждаваме Лукави, защото дяволът знае, че когато Божието Слово пребъдва в нас, ние ставаме врагове на дявола. Затова той иска да убие съдбата, която Бог има за нас. Той не иска да влеземе в плана и в съдбата на Господа, защото дяволът се страхува от такива хора. Дяволът се страхува, защото когато почнеш да живееш Божието Слово, когато Той почва да навлиза в тебе, когато Той почва да живее в тебе, когато почнеш да получаваш откровения спрямо Божието Слово и почнеш да тичаш в това, което имаш, ти ставаш враг на дявола. И дявола не иска това нещо, той иска да го спре, да го прекрати, за да не може хората да се спасяват чрез това, което правиш ти, чрез твоето слушане, чрез твоя призив и съдба. Аз не знам какъв е твоя призив или твоята съдба, но знам, че Бог има съдба за всеки човек, защото никой човек не е дошъл на земята без плана и целта на Господа, защото няма такъв човек. Първо ти беше в сърцето на Бог, след това дойде на земята. И искам да ви кажа, че това, което дявола иска да спре, е да спре растежа ти, за да не може ти да отидеш напред, защото ти ставаш опасен за него. И когато станеш опасен, ти може да направиш много неща в твоя живот, в твоето семейство, за твоите близки, извън това нещо, но за твоя град, дори за властите. Защото ти ставаш враг и когато станеш враг на дявола, тогава всички тези неща, всички тези атаки, които дявола изпраща върху те, за да може да те събори, той предлага различни неща. Не знам какви са в твоя живот, но знам какви могат да бъдат, предполагам какви могат да бъдат. Те са най-различни неща, може да са алкохол, може да са цигари, може да са купа различни неща. Само казвам ви някои неща, които минават през ума ми, но искам да ви кажа, че ако ние се заемем като тяло на Господа да тръгнем, да функционираме в това, което Бог има за нас,
ние ще бъдем победоносни, ние ще ходим от сила в сила, от слава в слава, това, което казва Божието Слово. И тогава ние ще отидем на това място и ние ще ставаме, ще се усъвършенстваме и ще станем това, което Бог иска да бъдем. Защото няма човек, пак ще го кажа, няма човек, който да няма призив и да няма съдба от Господа. Не знам каква е и какво е, но искам да ви кажа, че ти не си никой. Ти си някой в очите на Господа. Ти си някой в очите на Господа. Амин. Аз искам само да ви разкажа накратко какво се случи